Ще чета за вас Библията от 6 глава до 10 глава Битие. Като започнаха хората да се умножават по лицето на земята, им се раждаха дъщери. Повечето синове, като гледаха, че човешките дъщери бяха красиви, взимаха си за жени от всички, които избираха. Тогава Господ каза, духът ми няма да пребъде вечно в човека, защото той е плът, затова дните му ще бъдат 120 години. В онези дни имаше великани на земята, а и след това, след като Божите синове влизаха при човешките дъщери и те им раждаха синове. Това бяха онези силни и знаменитни старовременни мъже. И Господ видя, че се умножава злината на човека по земята и че всичките въображения на мислите на сърцето му бяха само зло цял ден. И Господ се разкая, че беше създал човека на земята и се огорчил в сърцето си. И Господ каза, ще изтребя от лицето на земята човека, когато създадох, от човек до добитък, до пълзящи, до доместни птици, понеже се разкаях, че ги направих. А Ной намери благоволение пред Господа. Ето родословието на Ной. Ной беше човек, праведен, непорочен между съвременниците. Ной ходеше по Бога. И Ной роди 3 сина, Сим, Хам и Афет. И земята се поквари пред Бога, земята се напълни с населие. И Бог видя земята, и ето тя беше покварена, защото всяка плът беше покварила пътя си на земята. И Бог каза на Ной, краят на всяка път дойде пред мен, защото земята се напълни с насилие, чрез тях и ето ще ги изтребя, заедно с земята. Направи си ковчег от коферово дърво, да направиш в ковчега си стаи и да го измажеш отвътре и отвън с смола. Направи го така, дължината на ковчега да бъде 300 лакътя, ширината му 50 лакътя, а височината му 30 лакътя. Прозорец направи на ковчега, като го изкараш 1 лакът нагоре, а вратата на ковчега постави отстрани. Направи го с долен, среден и горен етаж. И ето, аз ще докарам на земята поток от вода, за да изтребя под небето всяка плът, която има в себе си жизнено дихание. Всичко, което се намира на земята, ще измере.